приятели, днес ще играем Head Soccer. На Head Cup ще играем с кой обаче да бъде. Ще се опитам да спечеля и то също с някой по-лесен такъв играч. По-слабичък мой. Аз почти всичките ги имам. Айде ще играем с Хълка. Групата ни е горе-долу лесна. Да пробваме да видим дали ще се класираме за финалите. Започваме. Аз още нямам каски. Много бързо ми зарежда пала, всичко ми е апгрейднато на макс. И ето го първия гол, ето станахме Хълк. Ето. Вижте го какво прави. Те ли го заровихме под земята този. Но успях да го спра, все пак 1-2. Ето пак, ето гол. Без дори с мой шут или ето такъв. Ето го още един гол, лесен гол. Много е лесен този. По принцип в тази група от моите опоненти той е най-силен. Или извънземното там някой от тях. Много добро начало на Head Cup. Ето пак станахме Хълк. Ето ми копира пауър. Не копирал, и той си бе пуснал пауъра и... Някак вече да ме бие, аз... Какво? Как? Аз да не говоря, че вече някак шанса да ме бие, защото пък ще проима. Ето, гол. Спря го, но не. Не. Някак за някакви 6 секунди да вкара 3 вече гола. Някак. И победа за нас още първия матч. Даже с 4-8. Ето бихме. Вижте колко пари имам. Срещу ето този. Този е малко по-трудничък, макар и да се води по-слаб от играта. И сега ако загуба, някак това стане. Връщаме на попадение. И ето избърнихме го сега. Тук той е по-силен от миналия. Но все пак карахме още един гол. Дори да паднем, ако сега победим този мач, дори да паднем другия, пак ще се класираме. Матч. Пум. Специално за вас ще се опитам да печеля Head Cup. Колкото и да се опитваш, някак да ме биете, ето. Не. Сега ако паднем от извънземното някак да се класираме, трябва да го победим задължително на всяка цена. А извънземното, както знаете, то е още по-трудно и от тези двамата. Ето, той ми вкара. Може и да го обърна. Много смешен пауър използва. Той мога, както знаете, мога да копира. Ако не знаете. Той може да изпълнява всички пауъри на героите преди него. Ето сега резултата вече стана 3-1. Брат. Вкара ми.
също имаме проблем. Охо. Падна бо. Как си ми вкарал това е тук? Взем на трен. Малко трудно ще им победи. О, точно на голинята успях. Хайде пак. Това е много лесно така с постоянен пауър. Не. Бинго, yes. Отиваме напред. Първо в нашата група. О, този е още първи играч. Ще го избия, но еквадореца. Може да падне. Той ми изравни. Спирахме пауъра. Много смешен. 100% трети път му копирам пауъра. Не, как? Не. Go. Няма да си използвам пауъра, ще му го копирам него. Що ми скочи? Разгромна победа. Майка срещу еквадореца. Къде? Тук. Но... чудно кой ли ще спечели. Извинете, много кашлям, знам. Това с каква каска, бе? What? О, веднага го поведох, супер. Не, защо спомня? Няма как да го спресят това, бе. Как? Какви обрати? Три на 4. 3 на 5. Използва пауъра, yes! На полуфинал. Също датчанин.
някакъв... Аха, сетих се. Може да можем да го бием. Хере. Ако искате да знаете с коя програма снимам, ето я, Mobizen. Както искате го произнесете, Mobizen. Сета. Този ме води. Не, аз как си използвах? Защо? Използвах памара. Този скабирмен пауър. Няма как. Точно на полуфинал падна. Равен съм. Успях ли бе? Успях. Успях бе, било е, няма как. Аз съм... Стигна победим тук с тази игра, бе, как? Айде, мирай. Мирай. Ищу го. Там. Извинете, това са моите приятели. Последно. Финал. Срещу момиче. Съжалявам, че много време накачвах. Но, не. Не. Просто нямах време около празниците. Ще ти слова тази тъпа каска. Не викай. Ау. Хълп, мачка, хълп, удря. Това е репликата на Русев. Ако гледате, че ще знаете, Русев, мачка. Извинете, това е братовчетка ми. Ято страшно много дразни. То е нормално, ако тя постоянно ми звъни, то някак. Иначе, тя не ми звъни. Не се прави. Така. Изчакайте. Сега ще се върна след малко. И отново сме на финала. Съжалявам за прекъсването. Знам, че малко лагва, защото не знам защо. Всъщност. Какво? Айде, печеля. 5-6 печеля. И печеля. Red Cup Champion. Сега вижте как ето този ще изрите слънземето по главата. И това беше всичко от този клип.